Още от поредицата проблеми с КАТ. Днес ще се спра на един въпрос, който доста често се явява проблем и той е свързан с шумът на автомобилите и мотоциклетите. Подготвил съм различни решения на българските съдилища по този въпрос. Ще започна с районен съд Перник, решение, което е от 2024 година. Често пъти повтарям, че без доказателства, без да е измерено нивото и стойностите на шум, наказателното постановление се явява незаконосъобразно. В подкрепа на изложеното ще цитирам това съдебно решение. Съдът в мотивите си преди да отмени наказателното постановление приема следното. По делото не се установи от страна на административния орган да са извършени замервания и проверка за съответствието на нивото на шума с допустимите стойности, както и това да е станало по надлежния ред и с съответния уред, например шумомер. А се сочи, че свидетелят, това е полицейския служител, чул, че е шумно. Тоест, обвинението, освен неясно, е и недоказано. Като за да се приеме, че е налице основание за налагане на административно наказание, самият административен орган, позовавайки се на констатациите в съставения АОАН, следва в съответствие на член 6 от ЗАН да посочи всеки елемент от вмененото нарушение и той трябва да е налице и да бъде доказан, за да може да е законосъобразно наказателното постановление. Продължаваме с решение от 2021 година на районен съд София. Тук съдът приема следното. Свидетелят и неговия колега не са разполагали с уред за измерване на нивото на шум, но преценили, че шумът е твърде силен и особено при движение в нощните часове нарушава спокойствието на гражданите. Наказателното постановление отново е отменено. Друго решение от 2024 година на районен съд Горна Оряховица. Отново мотивите на съда. Наказващият орган не е посочил конкретната стойност на нормата за шум, която е превишена, както и нивото на шума, създаден от управлявания от жалбоподателя мотоциклет. Посочването на тези две стойности е минимално необходимото съдържание на описанието на превишаването на нормите за шум, което е основен елемент от обективната страна на състава на процесното нарушение. Това е категоричната практика на българските съдилища по тези въпроси. Тоест, бъдете ли спрени от полицейски служители и бъдете ли санкционирани за подобен вид нарушение, то трябва да бъде доказано. За да е доказано, те трябва да използват специално предназначен уред за това. Недопустимо е чрез чуване да се вменяват подобен вид нарушения. Ако сте в такава ситуация, можете да обжалвате наказателното постановление пред съответния съд.